Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да дублирате обект без да пълните работното си пространство с купища слоеве. Така, започваме. Ще дублираме тази топка. Натискате Ctrl и кликвате върху нея. След това Ctrl плюс Alt плюс T. Дублирате. Отново Ctrl плюс Alt плюс T. Дублирате. Можете да променяте пропорциите както си пожелаете. Ctrl-D сваляме делението. Както виждате, обектите ни са на един слой. Вместо да има 3, 4, 5 слоя, всичките са на един слой. Мисля, че това на някой може много да му помогне. До нови срещи!